Нищо няма да казвам, само ще затворя лаптопа и ще погледна към този телевизор. Виждаме едно дърво. От охрана и снайперисти, на северище. Давай, движи. Уважаеми зрители, единствено камерите на Здравей България бяха допуснати до една спецоперация на американските и българските части. Целта е неутрализирането на терорист, сътрудник на Осама Бин Ладен, който се укрива зад тази горичка. Попаднахме в засада, както се вижда. Има вече един ранен. Целта е да се поеме откритие възможно най-бързо. Свалих снайпериста, уважаеми зрители! Yes, оцелих снайпериста! Mission completed, man? Да, играта свърши. Спокойно, няма да се плашите, както се казва. Това беше просто една военна игра, симулативна, наречена Airsoft. Както виждате, адреналина е много в повече, защото това не е пейнтбол. А тези топчета, с които са пълни тия карабини, в случая аз имаме 16-ка реплика, хвърчат наистина много силно и бързо. Къде е капитана на отряда? Вие? Къде беше? Любо, не мога да ги различавам. О, ти си с Калашников, точно терористично оръжие. Типично. Ами, да. Общо взето ползват се най-различни реплики от популярните М4, всякакви разновидности на автомат Калашников и вече до всякакви други реплики на бойни оръжия. Кога се появи Airsoft в България въобще? Ами, първите играчи започнаха да се занимават с това нещо преди около 10 години. Като по-активно и по-организирано, може би от около 3-4. Имаме тук различни... имаме снайперист, примерно, нали? Това е снайпериста. Защо си махна... Той беше облечен с специални одежди. Беше облечен с така нареченото гили, което е специален маскировачен костюм за снайперисти, който цели максимално така да го прикрие в околната обстановка. Добре, момчета, вие били сте в казарма? Има ли сред вас военни? Откъде тази идея да си играете на войници? Ами, някои от нас сме били в казарма, някои от по-младите не са. Предполагам, че както и всички останали мъже, малко или повече нас ни тегли в тази посока. Постоянно ми пада слушалката, между другото, и въобще не чум колегите в студиото. Да, помогнете ми, моля, вие сте убит, не, пленен просто. Не, сама ще чувам, пък и ще казвам. С какво стрелят тия карабини? Всъщност, мога ли да покажем сега? Имаме ли? Да, обаче мога ли да покажем самото нещо, с което са пълни? Ето, вижте, това е малко като едни бомбонки, такива за освежаване на дъха. Обаче... Това са 6 мм пластмасови топчета, които се изстрелват с скорост между 100-130 метра в секунда и обикновено
разстоянието, на което летят, е в зависимост от пушката между 50 и 60-70 метра. Пържи ли това много, между другото? По принцип от непосредствена близост не е много приятно, затова избягваме под 10 метра да се стреляме. Добре, аз искам да се пробвам, между другото. Няма проблем. Ще ме простреляте ли? Тук за всички зрители, които не ме харесват, ще направим едно специално. Между другото, колко човека трябва да ме прострелят, за да сме като на разстрел? Поне 5 май, нали? Моля ви, само с единични, момчета. Само, че в екшена хендсфрито ми се оплете и ще трябва да си го оправя, защото може някой да дойде да ми асистира. Може би трябва да съм без оръжие, когато ме прострелват. Момчета, моля ви в трупа, пазете ми жизненно важните органи. Между другото нещо си намерих, което ще ми помогне. Подредени ли са всички? Ма вие на две... Вие на два... Да се обърна с гръб? Това не е ли смисъл, не е ли, как да кажа, проява на слабост? Днеска е ден на крепостта. Между другото, честит празник всички именици на българската армия. Надявам се, това, което правим е забавно. Не искате да ме нараните? Добре. Момчета, моля ви, единични изстрели само. Така. Аз си намерих една кора. Имам и раница. Кажете ми горе-долу кога, защото... Аз мъж ли съм или какво? Ще ме боли ръката ли? Добре, айде така. Айде така. Чувствам се като Кинг Конг, между другото. Продължайте. Добре, ние сега си играем тук на войници, целим се, обаче тази игра си има строги правила все пак. Примерно към 3-4 страници дълъг устав. Кои са основните неща, които трябва да се спазват? Основните неща, които трябва да се спазват е първо необходимата екипировка. Задължително се играе с защитни очила, за да се избегнат травми на очите. Другото, което е задължително, е една сигнална жилетка, каквато нормално има във всяка една лека кола, с която човек се маркира, когато е, или сигнална шапка, с която човек се маркира, когато е оцелен. Казва, пада убит. Имате много интересен термин в Airsoft, който се нарича Safety Kill, безопасно убийство. Една единствена игра, в която има безопасно убийство. Не знам дали може да има. Какво представлява това нещо? Safety Kill се използва точно когато човека, по който се стреля, е под 10 метра, с цел да се избегнат травми. Под 10 метра висок? Под 10 метра разстояние от него, с цел да се избегнат травми. Това, което се прави, е, че се стрелят до него и се казва Safety Kill и се приема, че човек е оцелен. Могат ли примерно да се взимат заложници или само пленници, както сега видях? Много зависи от сценария, който се разиграва. Това, което искам да кажа, че сценариите могат да са най-различни. Започвайки от нещо по-просто, от което имаме две групи, които трябва да се избият взаимно или да хванат някакъв флаг или друг предмет. Приятно звучи да се избият взаимно. Има и доста по-сложни сценарии, в които вече има по-големи групи, развита командна структура, много по-сложни задачи, които се решават. Можете ли сега да ни покажете примерно някакви команди? Такива най-простичките не искате да си ги издавате, защото само между вас... Ние общо взето това, което ползваме примерно като сигнализация с ръце, е това, което е общо прието в някои от войсковите подразделения. Знам, ще демонстрираш? Разбира се, какво искаш да демонстрирам? Някакви сигнали. Спри, на място, осигури някакъв периметър. Сигури предимство. Не. И такива са, нищо интересно. Какво мислите? Сигнала за враг. Всеобщия, който сме приели нещо като... Rock and roll. Също ако кажеш на групата спри, видях враг, те знаят в каква посока евентуално се намират. Важно да не се говори, защото не се издават хората. Какво мислите за тая атака, която американските части направиха на бункера на Обама? Всъщност, Обама, ето аз казах отново Обама. Между другото, всеки го сгреши. И това име Осама, извинявайте, господин президент. Дали наистина се го тропясали? Предполагам, че да, в смисъл военната част, която се говори, че е изпълнила тази задача, е едно от най-добрите подготвени войскови подразделения в Щатите и е нещо, което така преди 10 на 15 години инициира интереса към тези неща в много от нас. Това е подразделението създадено от Ричард Марчинко, който е написал книгата Свирепия. За тюлени, пълно е с тюлени. Намекна нещо тук. Да, намекни само на бързичко, защото няма никой. Този човек, това е основно движение също в Airsoft, това е реконструкция на съществуваща военна част. А той има карибски пирати. Това е нашия приятел Цецо, не, това е знак тюленски, общо взето цялата екипировка по него. Да покажем знака му. Да, той го показва. Аз ние сме максимално избрана така, че да наподоби истинската екипировка на истинската група.
Също Любо, който интервюраш през цялото време, той наподобява руски спецназ, камуфлажа, горка и така нататък. Почва се от оръжието с цялата екипировка, всичко. Добре, надявам се, че сме били интересни на уважаемите зрители. Пожелаваме ви един хубав и слънчев уикенд. Дай Боже, честит празник на всички именици, на всички армейци. Само от ССК, не ме стреляйте. И така, всичко добро от нас. Приятен ден.